Казвам се Таня Костова. Когато пия гано чай, чувствам се много щастлива, много силна, много енергична. Здравейте, казвам се Елена Земярска. И винаги, когато пия продуктите на Гано Ексел, се спомням за ученическите ми години и се чувствам прекрасно, с настроение и с много хубави емоции. Казвам се Нина Караколева от Пловдив. Както се запознах с продуктите с Гъба Рейши, Гано кафе, съм много щастлива и употребявам при всеки удобен случай, по няколко пъти на ден. Аз се казвам Боряна Шопова и съм от град Пазарджик, от 4 месеца занимавам с ганодерма. Всяка сутрин, когато стана, това е удоволствието, което изпитвам. А това е нашата линия от Кипър, да ви запознаем. Очарована съм от продуктите и с удоволствие препоръчвам чая и 3 в 1. Очакваме ви в Кипър. Заповядайте. Казвам се Никола Дупчев. От няколко месеца ползвам продукти на Гано Ексел. Влюбен съм в кафето 3 в 1, в чая и в момока, която е уникална. Зареждат ме изключително с много позитив и много здраве.